На тази историческа истина. Това са нашите дядовци. Тази историческа истина е предпоставка за език на омразата. Езика на омразата вие го четете по медиите. Ние го живеем ежедневно. Вчера прочетох, че една от кандидатите във втория тур за Скопие за кметица Имала български паспорт. Моля? Имала български паспорт. За това ли? Да, че едва ли не ВМРО призовали да се бойкотира. Да се бойкотира, защото имала резервна родина. Съда сама. Тя от ВМРО Добре, няма значение. Как ви ние? Тук имаме български мюсюлмани, министри, кметове, областни управители, депутати, съветници. И ние сме изненадани от това отношение. За съжаление, повече от 30 години не може да го превъзмогнем. Затова и подкрепяме официалната позиция на България, която беше формулирана от приятата рамкова позиция в парламента от правителството, което работи. И най-важният аргумент, защо ние не можем да продължаваме да търпим този език на омразата. Символи са от този език на омразата да има в училищата. Част от нашите деца го живеят всеки ден. С пръст някой ги посочват и им казват, че те са фашистчета, монголчета. Част от тях не ходят в училище. Част от нас, които имаме възможност и късмет в живота, сме си докарали децата да учат в София. Нали учат децата са в София. Моите деца учат в София. Ма и не заедно дъщеря го учи в София. Това не е лошо. Говоря ви за първи клас. Ма това моето учи в Щатите. Това не ме прави американец. Напротив, моето завърши в Щатите. Съгласен съм, но този въпрос И се върна в България. малко по-съществен. Когато в училище почнат да ви обясняват как сте наследник на татаро-монголи, фашисти, убийци, окупатори, и вие сте на 7 години, идвате вкъщи и почвате да плачете. И ние трябва да им обясним на тези деца, че тези неща трябва да ги превъзмогнат и да продължават да ходят по училище. Това е съдържанието ни на проблема с Скопие. Не е проблема в това, че част от македонския политически елит са лъжци. Проблема е, че тези хора не могат да разберат, че трябва да спазват основни европейски ценности. Децата не заслужават да търпят такова отношение. Затова ние подкрепяме тази официална позиция на България и искаме от вас подкрепа за тези простички неща. Дайте да решим проблема с човешките права. Дайте да видим македонската конституция сменяна няколко пъти. Сърбите и бошняците влезнаха в 2001 година в македонската конституция. Защо и българският народ да не бъде част от македонската конституция? Защо да няма съдия българи в Македония и кмет, примерно, българи в Македония? Защо децата ни в училище трябва някой да ги сочи с пръст, че са фашисти, татаро-монголи, убийци и така нататък? Ние желаем да решим тези въпроси институционално. Единственият вариант, който може това да се случи според нас, е България да продължава да отстоява тази позиция. А тези въпроси, за които ние днес говорим, вие като политически лидери на българския народ, да ги поставите и пред вашите колеги от Скопие. В желанието си понякога македонската страна да успее в стратегически си цели от 1991 година до днес, това винаги е правено за сметка на българският народ. България и българският народ и ние, които живеем в Македония, сме отстъпвали за Македония да стане самостоятелна държава, да може да се справи с ембаргото, да може да се справи с военния конфликт. Мисля, че е време българското общество и вие, лидерите на българи, да осъзнаете, че този път не може да се случи това нещо за сметка на националния интерес на онази част от българите, които живеем в Македония. Защото това е жизненно важно за нас. Ако нещата продължават така, нашите деца ще напуснат Македония, ние ще напуснем Македония, защото не можем да работим там, те не могат да учат там. И накрая ще се случи с българско позволение да изчистиме Македония от последния българин, който живее там. Това е същината на нашия проблем. Ние се опитваме да го обясним на Заев, той се прави, че не ни слуша. Опитваме се да го обясним на Мицкоски. Аз като председател на Гражданско-демократичен съюз съм написал над 100 писма с официални обращения. Ние не сме имали среща с македонския премиер. Той не желая да се срещне с нас. Аз не знам дали има политик в България,
към който ще се обърне дадена общност и той няма да иска да се срещне с тях. Това не е демократично. Той даже не желая да чуе това, което ние искаме да кажем. Да се опитаме да намерим заедно решение в Македония. Не? И за това разчитам изключително много на вашата подкрепа. Защото ние сами трудно ще можем да се справим с тези предизвикателства. Също и президента не отговаря. Не отговаря Пендановски. Ние му пишем писмата и не отговаря въобще. Като да не съществува. Защото в Македония има приета формула. Българи в Македония няма. Allo,